и играчите на Александър Томас бъркаха. Димитър Тонев отново се откъсна. Димитър Тонев се дръна към Серкан Юсеин и ето го първото попадение в двубоя. Серкан Юсеин бележи в 54-та минута. След страхотна асистенция на Димитър Тонев, ето че двама бивши играчи на Ботев Пловдив и юноши на Канарчетата. Сега ще се възползват ли домакините от тази ситуация. Ренан в наказателното поле. Удар по реда на меса на Томов и в крайна сметка топката е в мрежата на Локомотив. А голмайстор е Джунейд Али. Дали пък тук някъде всичко не приключи в тази среща. След поредната груба грешка. Димитър Тонев сега в наказателното поле. Паска на Алекс Колев. 3-0. Ето вече наистина всичко приключва. Алекс Колев с 10-то попадение и излиза еднолично на върха при голмайсторите в АФБ лига. През тези втори 45 минути домакините от Крумовград буквално се разправиха със своя съперник, не оставяйки абсолютно никакви шансове на смърковете. Катон на Алекс Колев. И така той ще пропусне гостуването на Левски в следващия кръг. А ето че виждаме и почто попадение в крайна сметка за Локомотив Пловдив. Мичин Тело успя да прати топката в мрежата на Янко Георгиев, който също получава жълт картон. Жълт картони за Петър Андреев. Люд спор между двамата.